Уважаеми колеги, приятели, почитатели на работата на Издателския център Боян Пенев към Института за литература при Българска академия на науките. За мен е особено приятно да открия една обновена, по мое мнение, програма, в която ще работи Издателския център Боян Пенев. В какво се стои това обновяване? Освен, че от известно време работи нов екип в центъра, идеите, естествено, на този нов екип са да създадат възможно най-широка платформа, за да е видима нашата работа. Както е известно, няма друг институт в рамките на Българска академия на науките, който да има свой издателски център. Това от една страна е голяма възможност за Института за литература, а от друга голяма отговорност. В течение на повече от 20 години Издателски център Боян Пенев създава възможност за разширяване и опубличностяване на фундаментални научни изследвания и на различни научно-приложни издания, също така и на специализирана литературна периодика, която се издава в Института за литература. Тоест, профила на книгите, които излизат в Издателски център Боян Пенев е много широк. Отново ще припомня, че за тези, които не влизат регулярно на страницата на Издателския център, виждате неговата страница, която е част от страницата на Института за литература, специализирана, която се надяваме да разширим и обновим, продължавайки, разбира се, най-добрите традиции, които са създали колегите преди нас. И тук искам да изтъкна специално ролята на доцент Пенка Ватова, една от инициаторите за създаването на този център. Сега ще се върна към специфичната наша издателска работа. Тя включва видимостта на изследванията на Института за литература в неговата профилираност. Тоест, Института за литература има множество научни проекти и програми, по които работят колегите. Това е нашата екипна работа. В рамките на тази екипна работа излизат редица книги, които представляват научни сборници или авторски монографии с научно-изследователската дейност на колегите. Тези научни сборници са с различни тематични и проблемни полета. Най-често в последните години в подобни сборници с научно съдържание влизат най-вече текстовете от национални и международни научни конференции и от зададените дейности по научни проекти, които най-често са спечелили конкурс към фонд научни изследвания, към помощ за книгата или към други национални или международни научни програми. Едната част са нашите научни сборници. Зад мен виждате Четиво за миряни в южнославянски репертуар от 16-18 век. Една книга, която съдържа различни текстове, които са работили колегите старобългаристи. Това е другата линия в нашата научно-изследователска дейност, освен авторските монографии и научните сборници. Това са нашите антологии и различни сборници с художествени текстове. Също така имаме сборници с публицистика. Те също са част от една колективна работа.
Това са последните издания, които виждате. Съвременната българска литература за деца и юноши, сборник с научни изследвания, антологията, вярата и семейството. След друг профил, това в работата на научно-изследователския център, това е литературната периодика. Всички, които са запознати, колеги, и тук говоря, разбира се, за една много по-широка аудитория, знаете, а за тези, които не знаят, трябва да обърнат специално внимание, че в Института за литература от много години се създава едно изключително значимо и важно списание. Това е списание "Литературна мисъл". В последната година той излиза и с обновен профил. Излизат още списания "Студия литерария Сърдеценция", които са списания, което включва теми и проблеми от възраждането, новата и съвременна българска литература. Също така излизат още списания на старобългаристите "Студия литерария". Те заедно с старобългарска литература са профилни издания на българската медиевистика и старобългаристика по света. В тези 4 периодични издания можете да откриете статии както на български език, така на английски и на другите славянски езици. Тези списания обикновено са финансирани от Фонд научни изследвания, печелят конкурси и можете да откриете тяхното съдържание, в последно време ще откриете и възможност за онлайн достъп до изключително ценните статии на колегите. Говоря не само за, особено за списание "Литературна мисъл". Освен литературната периодика, в Издателския център има практика за превод на литература. Литература, свързана с рецепцията не само на българската, но и на чуждестранни литератури в България, на българската в чужбина, на чуждестранни литератури в България. Основно секции по сравнително литературознание, по теория на литературата, работят с руска литература, специалисти в западноевропейската литература, балканската литератури, американската и така нататък. Създават изследвания, които много разширяват линията на сравнителното литературознание, на компаративистиката. И в тази посока една от идеите на Издателския център е книги, които се търсят, които вече отдавна са изчерпани и са загубили възможност колеги и по-широки специалисти да стигнат до тях, да си направят, разбира се, допечатки. Основният акцент на новия екип е възможно най-широко популяризиране на нашата научна продукция. Това, разбира се, ще стане с инициативата сега, когато откриваме да се направи този YouTube канал. Една от идеите е YouTube канала да включва за всяка излязла книга огласяване на рецензиите, интервю с автора на книгата или авторите, публикуване на научните рецензии и най-вече на премиерите. Защото Института за литература има специфична, макар и многопрофилна научна дейност, но премиерите са част от нашия научен живот. Те преминават на едно много високо ниво и в същото време представляват интерес за една широка читателска аудитория. Понякога те са свързани с интерактивна работа и тук искам да споделя, че голяма част от премиерите в една поредица, тъй като другата линия в издателската работа са поредиците, т.е. научни проекти, които са с излизащи периодични издания, каквито са изключително важните книги,
периодика, излезли в този проект периодика и литература. Тези книги се търсят и до днес, някои от тях са с изчерпан тираж и аз се надявам, че ще подновим и ще е възможно да се направят допечатки. Също така исках да дам пример с новата поредица Българската драма извън канона, в която са излезли 3 книги. Предстои, разбира се, да излязат още. Но не примерите на тази книга, която включва, разбира се, художествени текстове, драматургия, особено текстовете събрани в два сборника библейската драма, бяха свързани и с театрални представления. Така че ние се опитваме да създадем едни синкретични премиери и по възможно най-достъпен, но и професионален начин да заявим нашата работа, тъй като издателският център Боян Пенев, както казах, не е този издателски център, който да присъства във всички книжарници, чието книги да могат да стигнат до различни конкурси, когато се номинират книги, защото това са научни изследвания. И много рядко, освен ако не са антологии и сборници с художествено съдържание, не издаваме друг тип художествена литература. И през този център, чрез работата на нашето издателство, една от идеите е и по някакъв начин специалистите по старобългарска, възрожденска, нова и съвременна литература, специалистите по сравнително литературознание, теория на литературата, да могат всяка година да дадат своята класация на художествения процес. Тоест, ние като литературни историци, голяма част от колегите са и в оперативната критика, самите те са автори на художествени текстове в различните жанрове, да дадат своята номинация, своята класация, която, разбира се, да е високо отговорна, но и най-вече професионална. Това е друга идея, която е идея на Института за литература, на която издателският център подкрепя и ще се опитва да способства за нейното развитие и огласяване на тази конкурсна програма. Друга линия, това са лекциите, които по този YouTube канал могат да бъдат представени. Лекции обаче, които са свързани с издания на Института за литература, тъй като лекторското начало е важна част от нашата работа, макар и затворени в рамките на института, колегите водят различни курсове в академични институции, у нас и в чужбина, тъй като имаме много задгранични лектори. И ще бъде много интересно да бъдат представени нашите книги от нашите колеги лектори в студентски аудитории, извън страната и да се чуят мненията, становищата на българистиката зад граница. Това е също една от линиите, която ще се опитаме да ви представим. Затова всъщност включваме и този YouTube канал. Уважаеми колеги, уважаеми приятели, почитатели на работата на Института за литература и на издателския център Боян Пенев, по-активно влизайте на страницата на издателския център, на страницата на Фейсбук, новия Фейсбук ще бъде обновен, Фейсбук страницата към издателския център, на този YouTube канал, за да следите случващото се и, разбира се, да станете съучастници, защо не и участници в нашия творчески процес.